Машината разполага с мерителен барабан, на който обиколката е 1 метър. На всеки оборот той праща импулс чрез датчик на този дисплей. Така се отчитат метрики на навития маркуч. Създадена е всъщност и възможност за регулиране оборотите, за да може към края нормално да се засечат навитите метри. В момента се навива маркуч на 50 метра. В момента стигнахме до 41, 49, 50. Готово е навиването. Ето, 50 метра. Фи 17 на 20 см капка. Заповядайте.